Преди 2 седмици започна ремонтът на улица Алеко Константинов, който създаде и доста неудобства на живеещите и работещи в района хора. Тогава ремонтът беше в съвсем начален етап, тротуари липсваха и цареше пълен хаос. Както си спомняте, тогава ръководителят на ремонтните дейности ни даде краен срок за приключване на работата на улица Алеко Константинов. Кога се планира да приключат ремонтните дейности? 15 март. 15 март? Да. И до тогава ще е така? Така ще и по-зле ще става. Моля? По-зле ще става. Ще става по-зле? Да, по-зле. Затрудненията ще бъдат седмица и другата, това ви казвам. Друго не мога да ви кажа. А иначе ремонтите като цяло? Като цяло до 15. Днес обаче е 15 март и ние, разбира се, отидохме, за да видим готови ли са строителите в срока, който обещаха. Онова, което заварихме обаче, далеч не беше това, което очаквахме. Ремонтите все още вървят, тротуарите не са готови, бордюрите са разхвърляни, а работници дори нямаше. Пуста и празна изглеждаше улица Алеко Константинов в края на 15 март. Натъкнахме се обаче на заместник кмета Виктор Майсторов, който случайно минаваше оттам, разхождайки кучето си. Естествено, първият ни въпрос към него бе защо ремонтът не е приключил днес, както ни каза техническият ръководител преди време. Преди 2 седмици ръководителя на обекта каза, че строително-ремонтните дейности в участъка ще приключат на 15 март. Днес е 15 март и ние дойдохме да видим какво всъщност се случва. И да ни обясните всъщност защо ремонта не е приключил към днешна дата, след като така ни каза човека. Към днешна дата е приключил може би една голяма част от работите, които най-вероятно техника, който се изказвал, си отговаря за неговата част от работи, които той изпълнява. Може би той към 15 март си ги е приключил. Но като цяло обекта приключва на 31 март, както е показано и на информационната табела тук, и както е по договора с изпълнителя. Така че на 31 март се надявам да ви отговоря, че всичко е свършено и че всичко е направено по обекта, както е подоговорено и както е определено с проекта. А към днешна дата, тя е една междинна дата, към която техника може би имал нещо друго предвид, като е казал, че ще бъде завършено. Проектът в този участък, който в момента коментираме и който проследяваме, състои от ивица за паркиране, която е част от сегашното пътно платно, което и до сега беше място за паркиране, въпреки знаците забранено спирането, но сега го регламентираме с този проект. Обособяваме част от платното с отделена с бордюри, която е ясно място за паркиране. Там, където има няколко места с уширяване на тротуара, това е при пешеходните пътеки на 3 места. Вие го видяхте на чертежи, може би ще го покажете и него, за да може да се ограничи паркирането в зоната на пешеходните пътеки, там да няма пречка за пешеходците. Както тук на място, където се намираме, на следващото пешеходно преминаване при училището и при банката на ъгъла до паркинга. В останалата част е тротуарната настилка, в която е вградена велоалеята, т.е. тя е комбинирана велоалея. По правилата за изграждане на велоалея трябва да е широка 2,5 метра и се комбинира с пешеходно движение. Следното нещо, което искам да ви питаме, кой и защо махна уния дървета? Ами тези дървета, да, те са един цветарник, който имаше няколко туи и са премахнати, както е показано по проекта, тъй като няма място да бъде развита велоалеята и пешеходното минаване. Големите дървета не са закачени, може би като дойде технологичното време за обработката им, ще бъдат окастрени, подредени в вид, в който да не пречат на живущите, защото имаше и доста оплакване от хората от блоковете, че много големи клони им опират в терасите, в покривите и така. Това саниране на дърветата, но в никакъв случай никакви сериозни дървета няма да бъдат и никакви повече дървета няма да бъдат примахвани в този участък. И за финал още веднъж да кажете, остава датата 31. Датата е 31 март 2015 година. Според Майсторов и поставената информационна табела, ремонтът предстои да приключи след 2 седмици, а именно на 31 март. Тогава отново ще се върнем на улица Алеко Константинов и ще проверим дали този път думата ще бъде спазена и дали ремонтът ще бъде приключен.